Final is Sergio. A la starta. Добре, браво. Браво. Ciao, final is the team. При велосипедното състезание ще бъдат раздадени от госпожа Цецка Цачева, председател на 41-то Народно събрание. Наградите при велосипедистите, поощрителна награда за най-малък участник в днешното състезание, получава Християн Христо Занев. Честита за тия наградата. Много да радваш мама, тати, баба и деди. Слушате ли те? Слушате, браво! Браво! Лиловски! Може и без велосипедите да се явявате. Желая ти много успехи. И сега трето място за Светослав Лиловски. Браво, браво, браво! При госпожа Сачева. Да, така да се състезаваш силно, честно и да побеждаваш. Честито ти аз. Това е за теб. Повядай. Винаги във всяко състезание има победител. Много е хубаво, когато побеждаваш, но трябва да се научиш да победиш в живота и да губиш, след това пак ще има победи. Винаги с победите напред. Всичко хубаво ти желая. Връчи ни от инженер Пламен Цачев, народен представител 41-то Народно събрание. В различните възрастови групи, в най-малката, първа възрастова група, на две трети места са Сияна Евгениева Стоянова и Анатолий Дичев Сашев. Второ място в тази възрастова група заемам Мариан Пламенов Михайлов. И първо място за Цветин Николай Цветанов. При господин Цветин. Моите треньори ще кажат аз на кое място съм бил винаги. Поред тебе на кое съм бил. На първо да знаеш, че на първо място да станеш трябва много да струш, а пък да го задържиш трябва да струш два пъти повече. Окей ли? А е това е. Бъди здрав.
при втора възрастова група. На трето място Николай Пево. Той е на първо място. Николай Николаев. Браво! Този час пише на трето, на второ и на първо, така ли? Три да играе. И днешният спортен празник пожелава на всички гости, съграждани, приятели пред планерните дни, всеки да открие за себе си своята частица удоволствие и добро настроение. И футболен клуб Локомотив Горна Оряховица.